Здравейте хора! Здравейте! Тераса. Здравейте хора! Аз съм Мерти. Днес ще направим клип на Майнкрафт. Амджука. На Майнкрафт Амджука. Skywars. Не го слушайте този. Той е педерас, да знаете бучета. Да, това бях аз и говорих за него. Така започваме. Той... Казах ви, че ще правим други епизоди, но не стана. По-скоро с моя приятел Юсни, който ми е най-добрият приятел и ми е братовчет му, се направихме клипчета, с него направихме, не можахме от моето. Така започнахме. Момент, един трик ще направя. О. Сега не забравяй така. Не съм го забрал. Абе, както и да е. Сега ще играем Skywars. Никога не съм играл Skywars соло. Играл съм с приятели само. Сега ще играя без. Новият мап започваме. Така. Ако ви забива, в момента, това е от моя телефон. По-хубаво да играем Hunger Games, защото е по-интересно. Skywars няма да играем. Hunger Games. Така. Здравейте, зрители, аз съм Юсни, днес ще ви кажа. И Юсни в момента, и моят приятел в момента прави видеоклип. Така. Душ. О, много хора са се наричали тук. Чай сега, къде пише join? А, ето. Знаеш ли играта? Коя? The Walking Dead. Да, ти имаш ли? Ще гледа. Хора, моят приятел си тегли The Walking Dead. Брадър. С епизод първи на него. С епизод първи, моля, абонирайте се за канала ми. Дами и господа, може да видите, но това наистина този е ютубър. Наистина. Ютубър е. Абе, един човек ютубър е. Прави много добри видеоклипове, англичани, няма нищо. Аз съм му гледал няколко клипчета, но не съм ги харесвал. И моля ви, не се абонирайте за канала му, на този ютубър. Така, започваме. Така, има баечка, хора. Юсито започна да играе The Walking Dead. Юси, правиш клип ли? Видеоклипето е така. Значи, моята идея е да не тръгваме на там, защото... Абе, The Walking Dead костюма. Хайде, излезе. Така. Мерти се изпръдна в устата. Те дори не знаят какво е това. Мерти изпръдна в устата. Не, няма да чуят. Значи, това е много добра... Че сега ще направим. Аз ще отида в другата стая тогава. Значи хора, ще отидем на гората. Ще отидем в гората. Така. Лорна Гаминг. Остават 1 минута и половина, докато започнем. Стои.
Моята идея е да отидем на там, защото има един чест и там се вижда. Той е видя ли честа, бе? Той е видял често, той е цапанарен. Абе, ей! Истина, ти където се спална, има ли вода? Вода? Аре, бе, и при мен има. Трябва да скачаш там, нали? И аз съм там. Има ли един човек като стария ми скин? Дай да видя. Лъжец. Дай каза, играй. Я. Както и да е. Започваме се 3, 2, 1. Бем! Warner Bros. Представя. Аз не знам къде отидох. Ще отида на там. Шукам се. Значи хора, много ми е трудно. Не съм много добър на Hunger Games, но ще видим. Може да успея. Така. Това клипче няма да е много дълго, защото... Ще бъде 105 минути. Така... защото може да... 10 минути ще бъде то и нещо. Няма да бъде, приятели. Защото мобилизира не може да вземе много място. Да, не може да вземе много място. Така аз отивам да трепя един. Не трепай. Не, той е скирка, виж го какъв. Приятели, не му се абонирайте, защото той има много тъпи видеоклипове. Хора, не се абонирайте за него, не може да говори на български. Аз поне по-добре говоря от тебе български, бе. Няма. Ти не говориш ли? Не. Хора, моля ви, не се абонирайте за него. Така ще играем последна игра. Така. Ой, бебе. Ама често е. Мразя Hunger Games, защото много трябва да се зарежда. Но нищо, това не е проблем. Момент да се чатя.
Ето ще го нападнем в гръб. Не? Да. Галим има си Фейсбук. Галим. Виж го, той с голямата уста, бе! Слендерна! Слендерна. Как му уби. Хора, това беше за днеска. Абонирайте се за канала ми. Абонирайте се на Юсли канала, се абонирайте. Пуснете и на двамата по няколко лайка. Това беше за днеска и до скоро!